CBG Radio, Christian Radio, yeah. CBG Radio, yeah. Christian Radio. Марта и Мария, духът на църквата днес. Със всяка година и със всеки сблъсък на Сатана и демоните му с християните и новите реалности в света, тяхната лукавщина, сила, опит и изобретателност да вършат зло постоянно нарастват. Глупаво е да мислим, че Сатана би се ограничил да действа днес единствено с приемите, които е прилагал преди 1000 или 2000 години. Много от църкви, вярващи и служители живеят със стандартите и мисленето на средновековието или това, което е било актуално преди 20 години. Реалността днес е различна. След една година ще бъдем неефективни и побеждавани, ако използваме най-доброто, което днес ни носи победа. На компютърен език бих казал, че християните трябва да се актуализираме и апдейтваме постоянно, свежо да се синхронизираме с небето, Бог и Божиите стандарти, Божиите ресурси, за да устоим не само на вирусите, демоните на злото в този свят, но и да извършиме мисията, която Бог поставя пред нас. Библията е основата и критерия за Божията истина в живота ни, а призванията и постигането им е това, което градим на тази основа. Ако някой гради собствена кариера, амбиции, планове и мечти, различни от Божиите, това е сено, слама и дърва, които неизбежно ще станат на пепел в огъня на времето, в деня на изпитанието. Човекът, който е градил, ще остане спасен като през огън, защото го е правил и е вярвал в Исус Христос и в Библията. Но Бог ни е призовал към много повече, да носим камъни от Божията кариера, градейки Неговия дом и царство, от живи камъни на тази земя. Всичко в живота ни, като работа, личен бизнес, служение, следване и други, трябва да служи на това Божие намерение и да е започнато от Бог. Побеждаващата църква и християни днес са онези, които в разгара на войната имаме комуникация, слушаме и изпълняваме точно заповедите на своя главнокомандващ небесните войски, царя на царете Исус Христос. В 1 Йоаново 5 глава 7 стих Бог казва в Словото си: защото трима са, които свидетелстват на небесата, Отец, Словото и Святия Дух, и тия тримата са едно. И трима са, които свидетелстват на земята, духът, водата и кръвта, и тия трите са съгласни в едно. За да сме победители днес и винаги, е нужно да имаме свидетелството и управлението както на Словото, Библията, така и на Святия Дух. Връзката, общението и взаимоотношението с Святия Дух е, което постоянно ни синхронизира, така че да сме адекватни към съвремието, в което живеем, и съответно да печелим битките в една вече предрешена и спечелена от нашия Господ война. Най-сигурната защита от тъмнината, осигуряваща ни същевременно и победа, е не дори многото знаене и познаване на врага, ако и да са ни нужни, но да живееме под покрива на Всевишния и да пребъдваме постоянно под сянката на Всемогъщия. Покрива на Всевишния не е църквата, а Неговото присъствие. Сянката на Всемогъщия е близостта на Бог, в която трябва да бъдем постоянно. Няма по-голяма от тази сигурност, а единственият начин Сатана да побеждава вярващите е като ги отдалечава от Бог и Неговото присъствие. За да си в сянката на някого, това означава да си много близо до Него. Кой дявол тогава може да припари до сянката на Бог, който е огън пояждащ, и що за сянка има огъня? И сянката на огъня бих е сравнил с слънцето. Не е ли светлина и истина? Така е. Най-силното оръжие на Сатана не се е променило от древността дори и до ден днешен, освен че постоянно го модернизира и обновява. Това е религията, която носи смърт. Религията, съзнанието и духовните практики и служения в името на Бог, които Сатана дава и внушава на хора само и само да ги отдалечи от това лично и чрез личен опит да имат директно познаване на Бог и от Бог. Да идва познанието и всичко, което правят за Него в живота си. Всяко служение и практика, в което влиза който и да е човек, без Бог да е благоволил и да го е лично призовал и поставил в него, отдалечава и цели да отдалечи човека от Бог и истинското му божествено призвание и служение. Това се нарича религия, защото въпреки, че човек си мисли, че служи и угажда на Бог, действително той се отдалечава от Бог и се лишава от истински по-добрия дял да седи в нозете и сянката на Исус и да го познава лично.
Марта шеташе да сготви на Исус най-вкусното според нейното виждане и вкус и естие за Исус, и в голямата си ревност тя критикуваше сестра си Мария, която предпочете да е в краката на Господа и да се наслаждава на присъствието и говоренето му. Исус изобличи Марта, а похвали Мария, защото тя избра по-добрата част. Защото седейки в Божието присъствие, тя можеше и беше наистина подготвена да извърши в последствие това, което наистина Бог иска от нея, а не според човешката й преценка. Така и днес църквата е разделена на Марта и Мария. Марта се занимава с човешки програми и дейности, с които си мисли, че впечатлява и има одобрението на Господа, а Мария живее в присъствието му, общувайки лице в лице с него. Тя е и която върши и всякога ще върши най-доброто, за което е приготвя младоженика й, Исус Христос. Марта е църквата днес, която не вижда и не познава лицето на Господа, защото от ревността си за Него се е впуснала да прави това, което Той ни е казал лично. Тя е и уязвима за демоните на религията и заблудата. Докато Мария познава своя Господ и винаги живее, за да се наслаждава на присъствието и изгледа Му, тя е угодната и разумно Богу невяста, виждаща и влизаща в славата Му. Бъди Мария! Коментар на Сашо Николов.